Kapitel 7 Vokabular. En frak, frak. En kufert, kufăr. En parapli, çadır. Et belte, kulan. Stövleter, боти. Et скаут, кърпа за глава. Ай en копе, палто. Ай en веске, чанта. Et shirt, пула. Ай en яке, яке. Ай en барневон, детска количка. Ай en шинлюе, кожена шапка. En сек, сак. Ай en бобле яке, яке, вид яке. Ску, обувки. Сул брилер, слънчеви очила. En шортс, къси панталонки. Ай en бадедракт, плувен комплект. En бикини, бикини. Et панебон, лента за глава. En капс, кепс. En мапе, папка. En баг, чанта. En бюксе, панталони. En люе, вид шапка. En дрес, дрехи за навън, топли дрехи. En шърте, риза, тениска. En блюсе, блуза. Сокер, чорапи. En хете, шапка, вид шапка. Et шал, шал. Вотер, ръкавици. Et шерф, шал. Тайц, панталони, вид панталони. Йоре, вармере, отоплители за уши. En генсер, en strømpebukse, чорапогашник. En дрес, рокля. Et slips, вратовръзка. En шъле, пула. Ny, нов. En рапорт, рапорт. Шлитен, износен. Лат, мързелив. Шедели, скучен. Et мете, събрание. Стенге, затварям. Опен, отварям. И морен, утре. Тренге, нуждая се. Et бюждак, селскап, парти за рожден ден. Масе, досаждам. Туалет папир, туалетна хартия. En агюрк, краставица. Броколи. Игор, вчера. Се, виждам. Со, минало време. En unnskyldning, извинение. Mye много завършене. Irritert, раздразнен. Til slutt, накрая. Вашлакс, такъв вид. En størrelse, величина. Размер. Брюке, използвам. Брюкте, минало време. Сикер, подсигурявам. Сигурен, като прилагателно. Сикер, сикре, са формите му. Рикти, правилен. Риктие и риктие в множествено число. Вид, бял. Вид с двойно Т в среден род. Вите е в множествено число. En фарге, цвят. Сварт, черен. Сварт в среден род. Сварте, множествено число. Брюн, кафяв. Брюнт, брюне са формите му. Безтеме сай, решавам се. Р, червен. Рът, Ръ в множествено число. En класе, клас. Пръве, опитвам. Пръвде в минало време. Selvfølgelig, разбира се. Грън, зелен. Грънт, гръне. Гюл, жълт. Гюлт, гюле. Лила, лилав. Руса, розов. Оранже, оранже. Формите на лила, руса, оранже са същите
И за среден род, и за множествено число. Et tilbud, предложение. Går ut av butikken, излизам от магазина. En barepose, пазарска чантичка, турбичка. Gla, радостен. Gla е множествено число. Fornøyd, доволен. Fornøyd е множествено число. Forbi, покрай. Are klar, мъжки дрехи. Bør, би трябвало. In, навътре. En seller, продавач. I, en hjelp, помощ. Шике, поглеждам. Et salg, разпродажба. По салг, на разпродажба. Пасе, подхожда, пасва. Пасет в минало време. Den passer, помярка ми е. True, вярвам. Минало време, труде. Или мисля, може също да бъде. Et prøverom, където се мерят дрехи. Смиле, усмихвам се. Смилте, минало време. Шемпефин, много хубав. Шемпефин, шемпефине са формите му. Сюнес, моето мнение е това. Мисля, че е така. Акурат пасе, точно по мярка. Били, ефтин. Били е множествено число. Бло, синьо. Блот, среден род. Бло, множествено число. Гро, сиво. Грот в среден род. Гро, множествено число. Ül, вълна. Лекер, играя. Лекет, лекре. Tilsamen, заедно. Ванли, обичайно. Ванли е множествено число. Дир, скъпо. Дирт, среден род. Дире, множествено число. En томат, домат. Ем овер, към вкъщи. En grønnsak, зеленчук. Глеме, забравя. Глемте, забравих. Сан, истинен. Сант, санне, множествено число. Рикти, правилен. Риктие, множествено число. Хюске, спомням си, запомням. Хюскет в минало време.